Работете законно, останете защитени. Законната работа е нещо повече от просто сключване на договор. Законната работа означава защита. Ако работите на трудов договор и внасяте социални осигуровки, имате право на различни плащания, като такива за здравеопазване, семейни помощи и пенсия. Това ви защитава и в ситуации, включващи безработица или злополуки на работното място. Вие сте служител или самостоятелно заето лице? В зависимост от вашия статус, вашите права за социална сигурност може да се различават. Местните институции могат да ви помогнат да разберете разликите. Не забравяйте, вашият работодател трябва да декларира вашата заетост и да плаща вноски за социално осигуряване. Той може също да ви предостави информация и документи, които потвърждават, че сте осигурени. Ако сте самостоятелно заето лице, може да се наложи сами да декларирате и плащате вноските. Работете законно. Бъдете защитени. За повече информация посетете уебсайта на ЕОТ.